39-годишният Ахмед Али от Бургас бе заловен след специализирана полицейска операция с 2 кг чист кокаин в дома си. Високорисковото вещество е било предназначено за разпространение. За това съобщиха от окръжната прокуратура. Мъжът е с чисто съдебно досие. Бивш служител е в склад за плодове, в който преди близо година бяха открити рекордните 47 кг кокаин, скрити в над 20 000 кашона с банани. Това е наркотично вещество, част от така наречената бананова пратка. Не можем на този етап с категоричност да заявим или да отречем това, да опровергаем това, тъй като докато нямаме изследване на наркотичното вещество по експертен път. От всяка да се знае, че точно там е взето, освен че на мен е казал, е казал и на разследващите, на полицаите, се е казал оттам. Днес бе гледана и мярката за неотклонение пред окръжен съд Бургас. По време на делото Али призна, че е откраднал наркотичното вещество от месторабота си още през миналото лято. Част от кокаина раздал на приятели. Полицаите са имали информация, че той има наркотици в себе си, но не са знали къде. Питат го и той веднага си казва, той да, имам наркотици под леглото, отидете, вземете го, отиват и го взимат. Бургаския окръжен съд реши да остави Ахмед в ареста. Ако мъжът бъде признат за виновен по обвинение за държане на високорискови наркотични вещества с цел разпространение, го очаква наказание между 3 и 12 години затвор, както и глоба в размер на от 10 до 50 000 лева.